Здравейте и добре дошли в това видео, където започваме всичко от начало. От този момент нататък очаквайте клипове и в този канал. Това начало не е случайно. Поради тази причина сега искам да ви разведа из новото ми местенце. Добре дошли в моята нова стая. Така, това тук е леглото ми, което е сложено някъде в кюша по много странен начин. Но това няма значение, точно до него имаме прозорец, на който аз съм си сложил двата play бутона. Точно до леглото ми имаме стойката ми за камерата, след което възглавничките за стола, една чантичка, която рядко ползвам, но все пак държа някакви вещи там, след което раницата на Acer и тук имаме най-интересното нещо, HTC Vive. Това е новото ми бюро и като цяло сетъпа. Нищо не съм апдейтвал, само е подредено по малко по-различен начин, като тук имаме един огромен пад на CSGO, мишката, телефона, двата джойстика, PlayStation-а, не знам защо отгоре има нож. До него трипода, след което двата монитора, очилата ми на Razer, естествено записвачката за PlayStation-а, клавиатурата. И да, компютърът този път седи долу, тъй като горе няма къде да го набутам или по-скоро ще стане твърде наблъскано. Ох, този стол се завърна. Хората, които не са забелязали, последният месец седях на един доста дървен стол. И тук имаме зеленият фон, който е точно пред бюрото. Може би се чудите къде си държат дрехите. Ами за момента реших да не слагам тук гардероба, понеже ще стане твърде претъпкано и затова той е в коридора. Също така кабела ми за интернета в момента минава под вратата, което е малко шит, но това ще бъде оправено на малко по-късен етап, не е толкова важно. Ето го на къде минава, това е стаята на брат ми. Тук имаме още едно осветление, което ще сложа вътре малко по-късно. Малко кашончета от монитора, PlayStation-а и пада. Ето тук се крие рутера, рафта за обувки и коша за пране. Дай на мен не ми се вярваше, че ще се наложи да си пера сам някога. Тук е банята. Ето че стигнахме и до прекрасният ми гардероб, където освен дрехи може да намерите рейзърски кутии, кутиите от бутоните на YouTube и някакви други разни турбички. След което стигаме до хола, който е заедно с кухнята. Тук имаме една стъклена масичка, диванче, това е бюрото на брат ми и неговият компютър. Той го взе колкото да има компютър, иначе конфигурацията му не е кой знае колко добра. Имаме прахосмукачка. Човек да не повярва. И познайте кой чисти. Аз. Това е още по-невероятно. Тук имаме и телевизор, нататък маса, която освен за храна, както виждате, нейните столове се използват за закачалки. Кош, в който само мен ме няма и трябва скоро да бъде изхвърлен. Насам какво имаме? Просто една обикновена кухня. И това тук е нещото, което току-що е изправо. И тези дрехи трябва да бъдат извадени и сложени да се сушат. И естествено, тази работа трябва да я свърша аз. До тук ще приключвам с този въвеждащ клип. От сега нататък очаквайте от време на време интересни неща, които ще бъдат извън гейминга. Благодаря ви, че бяхте и до следващия път.